Шест отбора участваха в състезанието, разделени в две групи по три тима. Своята група Берой победи Етер Велико Търново с 1 на 0 и завърши на равно 0 на 0 срещу напредък Сърбия. С 4 точки Зеленобелите взеха първо място в групата и заслужиха правото да играят на финал. В другата група без конкуренция бе отборът на Левски победил Славия с 4 на 0 и Шериф Молдова с 2 на 1. В финалния матч, който се игра на главния терен на стадион Берой, първото по време между Берой и Левски завърши на равно 0 на 0. В началото на втората част домакините откриха резултата с попадение на Христо Христо. Левски изравниха чрез Радослав Гайдев, но отново преднина за Сторозагорци дари Никола Маринов. Гостите отново изравниха чрез Богдан Костов. При изпълнението на Дуспите и двата тима бяха точни при първите си два опита. В оставащите три изпълнения футболистите на Бероя направиха един пропуск, а Левски бе точен за да спечели с 5 на 4 при изпълнението на Дуспите и с общ резултат 7 на 6.